Ден след като община Несебър и Мирненския район на Република Саха и Якутия се побратимиха, се състоя делови разговор между двете администрации, на който се начертаха основните насоки на бъдещото сътрудничество, както и се обсъдиха конкретните сфери и дейности, в които ще си партнират двете общини. На кръглата маса присъстваха служители на ръководни постове в общинските администрации, кметове, заместник кметове, директори на дирекции, началници на отдели. В началото на разговора кметът на Несебър Николай Димитров разказа в какви сфери община Несебър работи и кои отрасли за в бъдеще ще развива. Господин Димитров акцентира върху това, че община Несебър от много време развива сериозни международни контакти и това не е случайно. Всяка година България е посещавана от приблизително 5 милиона и половина туристи, от които 2 милиона и половина или близо половината посещават община Несебър. Специалните гости от Якутия бяха запознати с възможностите за туризъм, спорт, образование, здравеопазване, култура и други дейности на територията на община Несебър. Кметът на Мирненския район на Република Саха и Якутия, господин Султанов, изрази желание за партньорство и обмяна на опит в сферата на образованието с община Несебър, тъй като разбра, че то е един от приоритетите за общината. В Якутия зимата продължава 9 месеца, а средната температура през януари е минус 35,6 градуса по Целзий. Голяма част от населението е заето в добива на полезни изкопаеми, както и диаманти, злато, природен газ, въглища, живак и други. Именно за това гостите от Якутия проявяват сериозен интерес към здравеопазването и по-конкретно към здравния туризъм. Те желаят да се запознаят с възможностите за рекреационен туризъм у нас. На кръглата маса стана ясно, че Свети Влас съчетава морския климат с планинския и заради въздушното течение, което се образува, въздухът е много чист и подходящ за лечение на бронхиална астма и други заболявания на дихателните пътища. В края на разговора представителите на двете общини си размениха контакти и се разделиха с обещания за ползотворни отношения в бъдеще. Визитата на делегатите от далечния изток продължава и днес в Поморие, където ще се запознаят с балнеотуризма.